Телевизия Европа, свободна зона продължава. Сега вече с конкретен поглед към нещо, което политиците в България не го обясняват, но пък го произнасят на глас. Например, Красимир Каракачанов споменат вече по повод неговите реплики към Зоран Заев, отправя много сериозни упреци към работата на смесената комисия, която трябва да се занимае с спорни въпроси от историята и да коригира съдържанието на учебници в, може би дори в двете страни, защото ако е смесена комисия, всяка една от частите в тази комисия трябва да има своето право да постави проблеми. Външният ни министър и също вицепремиер госпожа Захариева пък призова договора между България и Македония да се изпълнява. Обаче възниква въпроса всъщност в какво не се изпълнява договора и ако не се изпълнява, какво точно е причината за това? Пак си говорим с Владимир Йончев. Това, което се каза, че не се изпълнява договора или че трябва да се изпълнява, всъщност на основата на каква констатация би могло да идва? Още когато се подписваше договора, се знаеше, че най-тежката част е тази точка, в която става въпрос за сформиране на комисия, която да напише общи учебници по история и да уеднакви историческите понятия и категории, за които се говори. На каква линия не се изпълнява? На линия дълбокия разлом въобще в историческия разказ между двете страни. В нашия исторически разказ той започва от хан Аспарух, има един континуум от 1300 години, в които териториите, които България е владяла, общо взето са български с някои изключения. В континуума на историческия разказ на Македон, на някои от македонските историци, но за съжаление точно те са в комисията, няма подобен континуум, има някакво древно време, в което те са владели целия свят по времето на Александър Македонски, след което са дълго време потропство някакво и през 1944 отново наследниците на Александър Македонски се появяват на историческата карта. И имат още няколко появи такива, примерно по времето на Самуил. Двата разказа са в дълбока колизия. Те трябва по някакъв начин да се съединят. И тук ще се изисква изключително майсторство на българските историци, на българските политици и на доброжелателната част от македонските политици, защото не всяка е такава, не всеки е толкова добронамерен, колкото Зоран Заев, от тези две несъвместими истории да се получи една обща. То въобще възможно ли? Възможно е, защото този конструкт Александър Македонски Самуил и след това 44-та година манастира Прохор Пчински е абсурден. Някакси няма как да е. Ма ние дори да твърдим, че е абсурден, което е нашето разбиране, има ли начин по който, вижте колко сложни нива, те са една група от учени, които са излъчени да бъдат в комисията. Първо те трябва да приемат нашата теза, след което приемайки я да убедят македонското общество, македонските партии, което ми се струва много особена задача, меко казано. Задачата никак не е лесна. Значи македонското общество е разделено на, да кажем, две големи групи. Едната е, които по принцип са много така привързани към България и знаят, че всичко в македонската история е сбъркано, затова те предпочитат да имат българския прочит на историята. Но тези, които се опитват да създадат у себе си някакъв македонски идентитет, пък точно обратното, смятат, че всичко в българския прочит на историята е български и търсят доказателства в тази македонската измислена, според мен, история. Ние трябва да отчитаме
И това, че не е лесно изведнъж да им бъде наложен друг прочит на тези хора. Като не е лесно, какво означава? Това, че е трудно. Еми, че е трудно и че са необходими дългогодишни усилия. Е, тогава къде бързат с тия комисии? Тогава тезата, че комисията не работи, е невярна. Тя си работи, но няма как бързо да реши проблем. Не, в комисията наистина има проблем. Какъв е той? Наистина тези историци, които участват от македонска страна, не са най-кооперативните в един разумен разговор за обща история. Това е първо. Второ, те не полагат достатъчно систематични усилия, достатъчно ентусиазъм в размяна на текстове, в обсъждане, в организиране на дискусии, които да решават тези проблеми. Тоест, до голяма степен работата на комисията наистина е блокирана и наистина става въпрос за тупкане на топката. Но друг е въпросът до каква степен този натиск трябва да бъде политически и до каква степен трябва да се извършва на ниво историческа наука. И може би трябва да е комбинирано. И аз не мисля, че той трябва да става препъни камъка в българо-македонските отношения. Той вече е станал. Станал е, да. Станал е. Не смятам, че това беше най-доброто развитие на нещата, но смятам, че както е станал, така нещата малко повече трябва да се прехвърлят на ниво историческа наука и да бъдат разтоварени политическите елементи. Няма как да стане. Ако се прехвърлят на ниво историческа наука, тогава влизаме в разбирането, че всяка една от страните има своето право да развива и да защитава свои аргументи. И дори другата страна категорично да ги отхвърля. Нали, това е малко на принципа спорим кое е черно и кое е бяло. Ние го виждаме по един начин, друга страна го вижда по друг. И ако това е само в сферата на науката, то това може да бъде един наистина безкраен спор, без ограничение в хилядолетно време, не в месеци и години. Не съм съвсем съгласен с това. Колкото и да е податлива историята на извращения, все пак в нея има голяма част от историческия разказ е базиран на реални факти. И смятам, че може да бъде постигнат разказ, който наистина да бъде достатъчно задоволителен за двете страни. Как, например, коментираме, но преди да поставим този въпрос, ето, извеждайки темата за комисиите на равнище политическо говорене, което направи Каракачанов, а по някакъв начин и Екатерина Захариева, според мен България допуска много груба грешка, защото създава впечатление за така идея за предпоставеност на научните изводи. Аз също мисля така. Грешка е, нали? Да. Да. Следователно, ние и то тук вече в такава проблемна сфера няма как да се прави крачка назад, защото грешната стъпка е видима, тя е направена пред очите на всички. Да. И вече няма как да бъде коригирано. И ако се тръгне в това направление, ето, например, от сега се посочва, че един от най-трудните периоди за постигане на общо решение ще бъде 1941-1944 година. Аз не мисля, че точно това ще бъде най-трудният период. Той е най-лесен задаване като пример от политиците, защото македонската лексика, която описва този период, е наистина много груба. Там се говори за фашистички окупатор. Махнем фашистички, но да остане само окупатор, защото това си е окупация. Не мисля, че това ще бъде трудният период. Той има сравнително лесен прочит, който е максимално обективен, че в край на край ще става въпрос за германска зона, в която се възлага на България. Тоест, ако се разкаже по най-студения и неемоционален начин, той ще бъде максимално верен и за двете страни. И не мисля, че това ще бъде периода, който ще ни спре. Периода, който е особено труден за историческо обяснение,
периода от това, което ние наричаме края на Първото българско царство, там се преплитат много неща. В едно и също време, когато е Самуил, когато са неговите братя и техните наследници, Иван Владислав, Гаврил Радомир, тогава някъде се раждат историите и на Черна гора, и на Сърбия, и всичките са концентрирани в тази част. А къде е трудността за българо-македонските отношения? Това е период, в който са възможни много идентичности. Това е период, в който може да се тълкува по много различни начини. Еми, македонска идентичност имало ли е през този период, за който говорим? Не е имало македонска идентичност, но самата идея за университет... Тук влизаме в един наистина много, много исторически разговор. Това са... В този период е спорно дали става въпрос за централни власти, тъй като в българската държава със столица Преслав не съществува, а пък съществува друга държава, която е със столица някъде в Преспа, да кажем, с Самуил. И дали тази държава е носител на държавата от Преслав, дали не е някакво местно феодално княжество, тогава какво правим с другите. Това е периода, който позволява максимално много спекулации. Смятам, че той ще бъде най-труден за обяснение от историците, че в него е заровено разковничето. Добре, а какво понятие се употребява за българското присъствие в Македония 41-44? Какво според мен би трябвало да се напише? Да, какво ще излезе, ако изобщо не се разпаднат комисиите? Според мен правилното е българска администрация. Това са територии, които формално са под контрола на Германия и се администрират в България. В смисъл, нашия разказ, че сме освободили Македония и че цар Борис III освободител е силно неверен. Не, ние не сме освободили Македония, ние администрираме една окупирана от Германия територия по време на военни действия. Същия проблем е с българските евреи. Защо не са македонските евреи и евреите от Беломорска Тракия? Ние много се гордеем с спасяването на българските евреи, което наистина сме направили в територия, която ние управляваме, България, но в териториите, които ние сме администрирали, Беломорска Тракия и Македония, те не са спасени. И не са спасени най-вече, защото България не е имала реална власт в тях. Дълга тема, много документи излязоха в интересни и впечатляващи по своята недвусмисленост книги, в същото време в много малки тиражи и някак си не се популяризира достатъчно труда на Румен Аврамов и Надя Данова, както и на други изследователи, но... Можем ли тогава да кажем, че една формулировка, че българската администрация на нацистските окупатори, защото германската нацистка окупация, можем да я наречем нацистка за Македония? Ние можем да или, натоварим и всеки... Това не е коректно. Ние можем да натоварим всеки исторически разказ с негативни думи. Не, защо нацизъм негативна дума ли или е факт? Германската окупация... Въпросът е като за робството, присъствието и игото. Всяка една от думите дали носи някакъв допълнителен контекст. Да, можем да я наречем. Ако искаме да подчертаем негативната част от нея, можем да я наречем. Германия е там, защото управлява национал-социалистическа партия. Да, можем да я наречем и хитлеристка. Можем да я наречем и западна. Въпрос. Игра с нюансите. А всъщност... е германска. И това е безспорно. Нещо, което няма как да се спори. Германска окупация. Просто германска окупация на Македония. Българите са администратори на германската окупация в Македония. Ако говорим с национални термини, имаш българи и германци. Ако говорим с идеологически, имаш нацисти и каква ли е партията на Богдан Филов, дори не знам, и царисти.
Някакси трябва да бъде на едно ниво говорене. То няма партия по това време. Няма партия даже, в да. В България. Да, няма партия, да е забранена 34-та. Значи не може да остане на идеологическо и партийно ниво. Ми то и на национално може да се окаже, че не може да остане. Ми то всъщност нас било, имало ли ние там? Всъщност разговор е доколко сме способни да намираме думи, които не са толкова натоварени с емоции и с чувства. Думата нацизъм, дори да е вярна, а тя най-вероятно е вярна, наистина е натоварена с негативни чувства. Когато ти кажа, че ти си нацистски администратор, веднага става злодей. Ей, добре, ама нацисти ли са били германците по това време? СС, Гестапо, имало ли е там такива структури? Абвера, нацистския Вермахт, там са. Общо взето да, но именно благодарение на това, че българска администрация... Защото пък ако кажем там... германци, тогава излиза, че германците като нация са жестоки злодеи, че германците като нация са организирали Холокоста, а не нацистите. Да, влизаме в различни исторически разкази, в зависимост от думите, в които да. Употребяваме. И това е големия исторически майсторлък. Да се, политически майсторлък по-скоро, да се напише такава история, в която фактите да бъдат представени максимално вярно, без нуждата да се влиза в болезнени и травматични разкази. А защо се обиждаме, ако кажат българските фашистски окупатори, което също от някаква гледна точка е вярно? Окупатори ли сме? Окупатори сме. Защото тая територия не е българска, не, тя е... Не, аз не съм съгласен с двете страни на тази теза. Нито съм съгласен с тезата, че цар Борис III е освободител и че ние сме освободили тази територия, нито съм съгласен с тезата, че сме окупирали. Нито едното е вярно, нито другото. Ние просто сме били администратори, докато една друга страна е упражнявала реалната власт. Има ли нещо, което да от сега да можем да направим извод, че комисиите ще се разпаднат, работата ще се блокира, а оттам и договора ще влезе в задване на улица? Не, аз не мисля така. За мен е това, което ще се... Какво е по-важно? На Балканите е важно кой е голямата личност, която води политиката. Е? Докато е Зоран Заев, а не Груевски. Ето Груевски. И то не се знае, нещата се, палачинките се обръщат. Докато е Зоран Заев, нещата горе-долу ще върват с всичките трудности, които това предполага, с цялото нежелание на определена кръг от определена част от македонското общество, но малко по малко, докато е Заев, ще се тикат. Проблема е, че нямаме гаранции дали Заев ще е вечно. Това, на което той се крепи, изключително много е легендата, не знам дали е само легенда, че той е подкрепен от България и че той ще реши дълбоката рана, дълбокия проблем с България. Това е неговия най-голям капитал и ако ние му го отнемем, по-вероятно е да дойде политическо лице, което няма никакво желание да се занимава с България. А какъв проблем Зоран Заев ще реши с България? Кой проблем? Не в България. С България. Например това. Значи за Македония е дълбоко травматично, че тя е в скандал с България. Добра или зла, тя е важната държава за тяхното мислене. Дори за тези, които настояват. Ето наблюдаваме какво говори лидера на българското ВМРО. Той на практика описва Зоран Заев като много по-голям македонист и като лицемер, по-голям от Груевски. Според мен чак такъв злодей не го е описал, но не одобрявам това, че Зоран Заев не получава подкрепа от ВМРО. Смятам, че именно ВМРО беше партията. Трябваше да бъде партията, която да му даде такава подкрепа. Ама ВМРО няма как да му даде подкрепа, защото когато Зоран Заев говори, че ще се изучава македонски език в гръцки училища,
ВМРО, което е форматирано и формирано с разбирането, че македонски е български, и в думите на Заев вижда потенциална опасност според ВМРО. Някой ден Скопие да каже, ще учим македонски в България. И те реагират така, освен това. Аз мисля, че очите на страха са големи, а всъщност реалният проблем в района на Костурско има голяма група, никой не знае колко голяма, от хора, които гърците наричат славяногласни елини. В Косово. В Костурско. А, Костурско. Костурско и да. Леринско, в Северна Гърция. И аз не виждам какъв е проблема, дали ако тези хора изучават майчиния си, дали той ще бъде наричан македонски или български. Да, те са наши сънародници. Да, няма проблем. Има проблем. То, наричайки езика по единия или другия начин, ти му даваш идентичност, национален белег. В края на края ще става въпрос за наши сънародници и според мен... Славяни. Да? Толкова доколкото изобщо сме славяни, което е малко спорно, но гърците така ги наричат славяногласни елини. Тоест, ако трябва да сложим черта и обобщим разговора, не може да се говори за нарушаване на българо-македонския договор в смисъла, в който български политици говорят. Защото, какво му нарушаваш? Значи, всичко може да се говори, особено от политиците. Въпросът е дали е разумно. Моето мнение е, че говоренето по тази тема минава границите на разумното, натиска става прекомерен. И той е към човек, към Зоран Заев, който е силно добронамерен към България, е заобиколен с недобронамерени хора. И вместо да се възползваме от неговата добронамереност, го поставяме под натиск. Владимир Йончев, главен редактор на Off News, беше мой гост. Много интересен анализ и много поучителен, стига някой да си направи необходимите изводи при правенето на политика в България. Благодаря за участието, след малко новини и очакваме гостуването на новия посланник на Украина у нас, негово превъзходителство Виталий Москаленко.